си, Мирка? Охо, тя на миризмата ли сте? Не, аз там беше горе. Хайде, Мирка. Хайде, Мирче. Мира, айде. Мира! Мира! Как го човек? Стой, Макс. Стой. Къде е? Виж го, ако мога да го видиш, яче. Не мога, чай да се огледам малко. Мръдна се някъде. Мак! Там пред кучка, яче. Аха, виждам го. Чакай, стой. Стой. Той сега ще го фана жикста, стой. Стой, виж ли? Точно не, ще го дигни. Да, порт! Браво! Да улепи да даде ред. Да, порт! Дай! Верта! Апорт, верта! Да, порт! Мира! Да, порт! За първи път виждам така пиле. Да, порт! Така се загушила, Да, ей тук. Дай, Берта, браво! Верта! Да, порт, верта! Ай, той ти го удари, Ай, дай ми го. Да, порт! Верта, дай! Верта! Браво, моето мъж. Ей, тук ги носи майконца. Давай. Мира! Мира! Тя там са зад пецна нещо. Дед бяха двата. Аз ще видя как си бие? Да, бе, бати, за първи път виждаме човек. Снима ли го с камерата път бъдък? Би трябвало да съм го снимал, да.